Че ние сме посветени на нашите клиенти, ние сме посветени на нашите лидери. И за да намерим правилния баланс между тях и за да може да осигурим на всички добро развитие и растеж, се налага да направим някои необходими промени. Погледнато през бизнес перспективата, те са изключително обосновани. И сега набързо ще ви запознаем с тях, защото ни очакват доста по-големи изненади. От месец октомври вкарваме допълнително условие за нашите клиенти, които са клиенти, на 3-6% или тези, които са на 9%, за да се изплаща тяхния бонус, ще има допълнително условие, освен 100 ПВ оборот на месец, да има и спонсориране всеки месец на нова линия 250 точки или да влязат в статус топ продавачи. Допълнителни условия ще намерите на нашия сайт, но това е важно да се чуе, да се знае, че има това допълнително условие. Разбира се, в противен случай, техния бонус, който всъщност не мислете, че е нещо, говорим за 3, 5, 6 лева и т.н., той ще бъде усвоен по много по-разумен начин. И в такъв случай, кариерния план на LR, като изключим допълнителното условие за нивата от 11% нагоре, условията си остават такива, каквито ги познаваме и днес. Но нека да видим какво се случва от септември 2023. Кога стана и четвърта? Добре. Със задна дата нищо не плащаме. Септември 2024 година ще остане емблематична дата и ще се нареди назад с всички от тези важни събития, които променят хода на историята. На нашата история. В LR. И това се нарича... Повече. Колко повече? Имаме удоволствието да ви представим нова програма, която допълва кариерния план на компанията и тя се нарича Business Track. По аналогия, да, нещо като Fast Track, но това е програма, която е за нивата от Orga-Leader нагоре и тя гарантира доход за винаги. Че сме взели някакъв доход и просто си почиваме. Не. Знаете много добре, че при нас усилията се възнаграждават, но за да се получи нещо, трябва човек наистина да се развива и да положи усилия. Нека да видим и какви са всъщност условията на тази програма Business Track. За Orga-Leader, за всички, които са имали кариерна титла някога, още от месец октомври, изпълнявайки условията, такива каквито са по програмата, като забележете тук от едната страна, са описани условията такива каквито са по кариерен план. Те продължават и важат. Но за онези от вас, които изпълнят допълнителните условия, автоматично взимат по-високия гарантиран бонус. Няма ограничение, както при Fast Track програмата, за 12 месеца изпаднеш веднъж, не можеш да се върнеш и т.н. В месеците изпълняваш по-високи условия, взимаш това гарантирано. Ако следващия месец нещо се случи, окей, кариерният план продължава да бъде твоя гаранция, но по всяко едно време можеш да се възползваш и от гарантирания бонус в Business Track. То е 4000 лева гарантирано! Завинаги. Програмата не е ограничена в 12-месечен срок.
И тогава, до когато изпълнявате условията, винаги имате право да се възползвате от нея. Както винаги в ЛР, винаги има път нагоре. Така че продължаваме. Следващото ниво. Бронзов лидер на организация. Забележете, тук има допълнителни условия, но както казахме, маркетинг плана е честен, ясен и прозрачен. Възнаграждава допълнителните условия с допълнителни доходи. Така че за всички бронзови лидери, които изпълняват условията на титлата, плюс имат поне минимум 50 000 месечен оборот в точки, говорим в ПВ, нашата валута, могат да се възползват от тази програма. Ще забележите, че принципа, логиката на програмата е, че възнаграждава и стимулира обема. Титлата е титла, структурата е структура, но обема също е важен. И какво се получава тук? Да продължаваме ли нагоре? Я да видим. Сребърен лидер на организация с минимум 100 000 ПВ личен оборот, от които 50 000 минимум да бъдат остатъчен оборот от най-силната линия. Честен, ясен и прозрачен. Всеки работи за структурата, но трябва да имаме и страничен оборот. Затова възнаграждаваме обема и общо, и в остатъчния оборот. Всички чакате следващия слайд. Но знаете, че сребърната титла от това ниво нагоре вече става доста обширно понятие. Така какво са 100 000 за едно сребро? Сребра? Така че сребърен лидер с 150 000 общ оборот, от които 75 от най-силната линия, получава стълбичката продължава нагоре. Златен лидер на организация с минимум 250 000 PV. Това много ли са? Постижим. И 125 000 остатък от най-силната линия. На организация. Но мисля, че благодарение на тази програма това ще се случи съвсем скоро. Така че очаквам на следващото събитие да бъде доста по